Номер 19. Голямото зимно къпане. На определена дата, когато един от най-студените зимни дни, се провежда масово ритуално къпане в морето. Това е своеобразна индуктивна магия за настъпването на пролетта. Около 100 млади мъже скачат от първа буна в студената морска вода. Телесната температура на къпещите се, както и техните движения, карат водата да закипи. Температурата на морската вода за кратко се повишава с от 0,00012 до 0,00017 градуса. Минималното затопляне на водата от залива се придава на цялото море и достига до стойност 0,000000002 градуса. Макар и символично, покачването на температурата повлиява на атмосферата и пролетта неминуемо настъпва. След има-няма 3-4 месеца. Има сведения, че някои придават и религиозен характер на ритуала, но това е предмет на друго изследване.